Продължаваме с темата за общуването. Този път ще се доверим на съветите на Милена Наумова, логопед. Въпросите, на които ще ни отговаря са: как родителите да стимулират общуването с детето? Кога детето разширява кръга от хора, с които общува, и как да подпомогнем този процес? Пречат ли дигиталните устройства на общуването между дете и родител? Вижте повече в следващия материал. Общуването между дете и родител започва още преди бебето да се роди. Тогава, когато то се движи в корема на майка си, когато тя поставя ръката върху корема си и бебето реагира на този контакт. Но същинското общуване, в което повечето хора влагат смисъл, се случва непосредствено след раждането на бебето, когато, да кажем, то плаче, показвайки, че има нужда от него, и неговите родители, и по-често майката, откликва на тази негова нужда. Това са, може би, първите комуникативни съобщения между тях. Бебето показва нуждата си, плаче, майката дава своя отговор, реагирайки на тази нужда, отзовавайки се на повика на бебето. В последствие, с порастването и с общуването, те започват да се залагат различни модели, които това може да се прави. За да стимулира общуването си с детето, родителя трябва да го прави. Трябва да се говори на малкото бебе. Трябва да му се посочват различни предмети от дома. То да се носи, да му се показват нещата, които го заобикалят. Трябва да му се говори с спокоен глас, с ласкава интонация, да му се насочва вниманието към различните дейности, които се случват в хода на ежедневието. Какво предстои да направим сега? Ето, сега ще ти съблека блузата, защото тя е изцапана. Виж, приготвила съм друга. И всичкото това се разказва. Това действа много успокояващо на бебето. То насочва вниманието си към лицето на майката, която говори в този момент. Започва да се опитва да имитира нейните мимики, имитира интонацията, която тя използва. И това вече е комуникация. В някакъв момент то започва да гука, т.е. да има и вербален отговор на нейните думи. И оттам насетне нещата, продължавайки по този начин, стигат до появата на първите думи, до появата на първите изречения. В по-голяма възраст, когато родителите канят и учат децата си да бъдат част от техните ежедневни занимания, независимо дали става въпрос за дейностите вкъщи, за дейности през свободното време и хоби, запалвайки ги за такива по-нетрадиционни, понякога дори екстремни преживявания, това също е общуване. Ние общуваме не само с думи, ние общуваме с емоция, с жестове, с мимики, с отношенията си, които показваме. Така че общуването е нещо глобално. Общуването с бебе, което още не е проговорило, започва и свършва с докосването на родителя. Помнете, че когато и да заплаче бебето ви в опит да общува с вас, първата ви реакция трябва да е да го вдигнете и да го прегърнете. Тази магия на докосването помага да създадете една сигурна основа за по-нататъчно общуване между вас. След като вземете детето на ръце, остава да разчетете какво се крие зад плача му на база логика или по интуиция, или просто да се опитвате да отгатнете, отметвайки възможности. Понякога може да се окаже, че плачът е просто зов за близост и че единственото, което е искало бебето, е да го вземете в прегръдките си. Осъществявайте активен физически контакт. Докосвайте, галете и се радвайте на бебчето си постоянно. Нека това е първата форма на комуникация помежду ви. Така ще изградите стабилна връзка, не само емоционална, но и физическа. Бебетата усещат, когато сте спокойни, когато сте разтревожени, изнервени. Усещат вашето настроение и чувства. Затова, когато общувате с него, постарайте се да бъдете спокойни и уравновесени, за да не го натоварвате излишно. Ако се опитвате да го успокоите или да си играете с него,
него, докато самите вие сте преизпълнени с напрежение, не се учудвайте, че детето не се чувства комфортно и даже започва да плаче по-силно. Говорете на детето си, дори когато е малко. Така то свиква с речта и дълбоко в съзнанието му се загнездяват бъдещи езикови умения. Нека свиква с думите, така и то по-бързо ще започне да говори. Знаете, че някои родители говорят на бебчетата още докато са в корема на майката. Първите неща, които родителя показва на детето си, общувайки с него, може би е неговата готовност да реагира на нуждата на детето. Както казах преди малко, когато бебето плаче и майката откликне на това, ето това вече е обратната връзка към бебето. Аз съм на разположение, когато ти ме повикаш, когато ти имаш нужда от мен. Ако говорим за бебешка възраст. Ако говорим за деца, които са малко по-големи, всичко се учи чрез общуване. Да. Както начина на изразяване, така и начина на справяне в различни ситуации, начина по който реагираме в отделните моменти. Абсолютно всичко ние демонстрираме като модел. Децата имитират нашето поведение много повече, отколкото само да чуват нашите думи. И общувайки си с тях, ние им задаваме модели, които те могат да си вземат и след това да използват в различните ситуации. Модела на общуване, който ползваме в къщи, в семейството си, е този, който децата започват след това да използват извън дома. Те възприемат този модел за свой комуникативен модел и за основа на по-нататъчните си връзки с другите хора извън кръга на семейството. Така че ние чрез общуването си с тях ги учим на всичко. Общуването между родители и деца е труден процес, но не и невъзможен. Ефективното междуличностно общуване между родители и деца кореспондира с потребността от обич, доверие, разбиране. Всички родители желаят децата им да бъдат спокойни и щастливи. Родителят е нужно да създаде атмосфера на доверие и приемане, добронамерено да предразположи детето към непритеснително и открито общуване. Препоръчително е ние, като родители, да разкажем на своите деца как е протекал нашия ден, какво сме преживяли, как сме се чувствали и така нататък. Когато детето започне да споделя, е нужно да имаме търпение да го изслушаме, като вземем активно участие в разговора помежду ни. Важно е при разговора с детето родителят да има пълно присъствие. Добрият родител преди всичко е добър слушател. Важни елементи при умението ни да слушаме е вниманието и окуражаването. Освен думите, от голямо значение са начинът, по който седим, движенията ни, жестовете, усмивката, мръщане, свиване на ръце и други. Родителят трябва да се опита да види проблема с очите на своето дете. Слушането е сложно умение, на което човек може да се научи. Кръга на общуване се разширява постепенно и той много зависи от това доколко е отворено семейството към външния свят. Има семейство, чието така темперамент е да бъдат по-затворени, по-малко общуват с другите. Това автоматично се пренася и върху децата. Те са малко по-интровертни, предпочитат по-тихата, по-спокойна среда. Обратното, нали, има и семейства, които прекарват много време сред други хора. Семейният кръг е много широк, приятелският кръг е много широк. Те са много по-активни, непрекъснато пътуват и посещават различни места. Тогава и за децата започва да става много по-лесно в ранна възраст да разширят кръга от хората, с които общуват. Много е трудно да се фиксира една възраст, в която това може да стане. Психолозите тук дават много по-точни времеви рамки, отколкото аз бих могла да направя. Добре е детето да има и свой кръг от приятели. Както преди малко споменах, има деца, които са по-интровертни и те имат едно приятелче или предпочитат да прекарват времето си в някаква самостоятелна игра. Има място за притеснение тогава, когато детето не обръща внимание на другите деца, които играят наблизо, не се заглежда в тяхната игра, не прави опит да влезе в контакт с тях. Децата са любопитни
И обикновено всяко различно и всяко ново нещо привлича вниманието им. Ако детето никога не проявява желание да се включи в играта, родителите е добре да проверят, да потърсят мнението и на специалист, защо това не се случва. Дали става въпрос за обичайната затвореност, която наблюдават в детето? Дали детето не познава много видове игри и може да играе по по-еднообразен начин? Или пък детето няма комуникативните умения да поиска да се включи в играта, въпреки че тя му харесва? Вариантите могат да бъдат различни, но във всички случаи е добре да се потърси консултация тогава, когато детето избягва да бъде в друга детска среда, не играе по обичайния за възрастта начин, по начина, по който играят неговите връстници, и не се опитва да влезе в интеракция с други, с тях. Дигиталните електронните устройства пречат на пълноценното общуване. Ние живеем във време, в което електронните устройства присъстват в голяма част от дори семейните активности. Телевизорите са непрекъснато включени и излъчвайки различни предавания. Телефоните, смартфоните са в ръцете ни много често, заедно с работещия лаптоп. Това измества нуждата ни да общуваме помежду си и да общуваме и с децата. Днешните деца прекарват изключително много време пред екрана, което променя начинът им на комуникация, променя възможностите им да общуват с другите, намалява чувствително говорните и езикови умения на децата. Различен е емоционалният отговор, който могат да дадат в различни ситуации. Поведението им е различно. Вече редица изследвания доказват това, че децата с така наречения синдром на екранно време се развиват цялостно различно в сравнение с децата, които имат възможност да общуват пълноценно с близките си. Американски психолози доказаха валидността на общото мнение, че мобилните телефони, таблетите и други електронни устройства пречат на децата да подготвят домашните си. На конференция на американските педиатри в Сан-Франциско учените изтъкнаха, че е много важно родителите да си дадат сметка, че колкото повече децата им имат контакт с дигитални електронни устройства, толкова по-силно е негативното им влияние не само върху успеха в училище, но върху тяхната мотивация, желанието им да учат нови неща и способността им да запазват спокойствие. Учениците ни висят по 5 дни седмично в интернет. Децата, които отделят на електронните устройства между 4 и 6 часа на ден, изостават с домашните два пъти повече от връстниците си, които играят електронни игри и гледат телевизия по 2 часа дневно. Аналогично електронните устройства влияят неблагоприятно и на други аспекти от психологията и поведението. Според психолози, продължителните занимания с видеоигри и гледането на телевизия намаляват мотивацията на учениците, правят ги нетърпеливи и неспособни да довеждат нещата до край. 10 забавни игри с деца за лятото. Най-честите грешки, които допускат родителите си при общуване с децата, са, може би, свързани с това общуването да не бъде достатъчно пълноценно. В смисъл такъв, да го променяме така, че да звучи като изпит. Яла сега тук и ми кажи ти какво прави днес. Това е далеч от формата на добро общуване. За да общуваме, трябва да можем да изслушваме, трябва да можем да зачитаме мнението и правото на детето. Трябва да бъдем по-скоро позитивни и даващи позитивна обратна връзка, отколкото оценящи и негативни като коментари. Трябва да можем да се забавляваме заедно и да им показваме, че времето прекарано с тях е ценно и значимо за нас. Така че грешка би било да правим всичко обратното на това. Грешка би било да оставим децата да живеят пред екраните, вместо да прекарат повече време с нас, с родителите си, с близките си и просто да бъдем заедно. Да се поправят грешките в общуването, които са довели до задънена улица, аз мисля, че винаги е възможно. Стига да има желание, стига да се умяваме да намерим обратно пътя към
децата, така че да можем да спечелим отново доверието им, да можем да им покажем какво е, колко е значимо за нас това, да можем да споделяме с тях. Това са основните неща. Да, това са основните неща. Общуването е един процес. Той се гради бавно, постепенно, основава се на доверие, основава се на разбирателство и във всеки един момент това може да се пропука, може да се случи някаква спънка в този процес. Не може да бъде нещо, което се задейства еднократно и край то е даденост. И това може да се случи, такава пречка и задънена улица, всяка една възраст и по отношение на всяка една от двете страни. Така че, може би, не е толкова възрастово ориентирана, колкото е свързана с някакви периоди. Разбира се, нали, кризите, през които преминават децата, пораствайки, дават основание за това да ни създават повече трудности, общувайки с тях, но пък, ако сме достатъчно адаптивни и креативни, ние бихме могли да се напаснем към ситуацията и отново да намерим начина, по който да си общуваме добре. Все пак, общуването е един процес на взаимодействие. Ние изпращаме едно послание, те ни отговарят по някакъв начин, след което ние изпращаме послание. Така че тези ситуации могат да се моделират и модифицират спрямо възрастта на детето, спрямо конкретните нужди, спрямо ситуацията, в която сме попаднали. И родителите са тези, които носят голямата отговорност за това. Юношеството е, може би, най-сложният и противоречив период от жизнения цикъл на човека. Това е възрастта между детството и зрелостта. Това е времето, през което психиката трябва да претърпи окончателна, завършваща цялото детство метаморфоза. Времето на пубертета изправя детето пред редица предизвикателства. То трябва да се справи с интензивен физиологичен стрес за организма в резултат на бурното израстване. Половото съзряване поставя непосредствената задача пред него да усвои своята социална роля. Тинейджерът се бори за своята автономност, но се нуждае от сигурно привързване. Вярата в приятелството го изпълва със смисъл, но по-често го води към разочарование, отколкото към радост. Той очаква най-вълнуващата среща с любовта и това го изпълва с трепет и страх. През този период семейните отношения претърпяват сериозни изменения, които са свързани с развитието на автономията, търсенето на идентичността и промяната в привързването на детето към другите. Развитието на автономията озадачава и обърква родителите. Те не разбират, че техните деца вече могат да поемат отговорност за своите постъпки и се опитват да запазят контрола върху поведението им. Често тези опити са придружени с заплахи, обиди и наказания. Родителите могат да бъдат потиснати от това, че техните очаквания за детето се оказват несбъднати. То не приема техните съвети, мнения, не желая да прекарва времето си с тях. Въпреки че търсенето на идентичността и стремежът към автономия са източник на напрежение, запазването на отношенията на детето тинейджър с родителите е от значение за неговата социална адаптираност. Способността да се изграждат социални контакти с други хора се изгражда в семейството. Сигурността в привързването с родителите осигурява сигурност при изследването на новите отношения и овладяването на способностите за общуване с връстниците. Въздействието на семейството върху децата зависи от две главни негови качества. Неговата сплотеност и стила на ръководство. Привързването подпомага развитието на социалната компетентност, емоционалното благополучие и положителната самооценка. Емоционалната отделеност от родителите може да доведе до усещане за отчужденост, несигурност и тревожност. Децата, които изпитват амбивалентни чувства в привързаността си към родителите, проявяват по-голяма ревност, конфликтност и зависимост в общуването с връстниците и слаба удовлетвореност от връзките. За повечето деца съхраняване на взаимоотношенията с родителите оказва влияние върху развитието на тяхната автономия и идентичност. Стилът на ръководство на децата в семейството е 4 главни типа – авторитарен, либерален, хаотичен и демократичен. При авторитарния стил на взаимоотношения в семейството всички решения, засягащи децата, се вземат от родителите, а от юношите се очаква единствено да слушат родителите и да изпълняват техните изисквания без обсъждане. Децата в такива семейства се съпротивляват на тези
тези отношения, настроени са бунтарски, враждебно към родителите, стават агресивни. Юношите от такива семейства имат трудности в отношенията с връстниците и не се ползват с влияние сред тях. При либералния тип отношения в семейството, родителите не ограничават по никакъв начин и не насочват поведението на детето. Младежите от такива семейства не са в състояние да се ориентират правилно за отношенията между хората, не са подготвени за ограниченията и отговорностите в живота. Те притежават черти като егоцентричност, конфликтност, страх и неувереност в отношенията с другите хора. Хаотичният стил на отношения в семейството е най-неблагоприятен за развитието на децата. При този стил има отсъствие въобще на стил на взаимоотношения в семейството. Родителите са непоследователни в изискванията си към децата. Отсъствието на ясно изразени и последователни изисквания обърква юношите и предизвиква в тях неувереност. Те са подложени на постоянен стрес, започват да изпитват страх, да се бунтуват срещу родителите, увеличава се вероятността за проява на асоциално поведение. Демократичният стил на отношения в семейството е най-благоприятен за развитие на психиката. В този тип семейства родителите държат устойчиво цялата власт в семейството и проявяват своята загриженост към децата чрез обясняване на необходимостта от един или друг начин на поведение. Юношите участват във вземането на всички решения в семейството и слушват и обсъждат мнението на родителите си. По този начин се изгражда личната отговорност и самостоятелност на децата. Общата атмосфера в семейството е на доверие, уважение, справедливост и топлина към другите. Децата, които в семействата си получават любов, грижа и доверие от по-възрастните, по-късно се отнасят по същия начин с другите хора. Понякога, като родители, се изчерпваме откъм идеи как да се забавляваме с децата. В следващите минути ви предлагаме няколко интересни, забавни идеи за съвместни игри с малчуганите през лятото. Вижте ги и приятна забава! Игрите навън стават задължителни в ежедневието на децата и техните родители. Подбрахме за вас няколко интересни игри, които ще направят децата щастливи. Пикник в парка. Може да си направите пикник в парка, като осигурите необходими материали за рисуване. Това може да е голям лист хартия, цяло блокче за рисуване или катастрон. Боите са задължителни естествено, както и цветните моливи и пастели. Ако пък маникът предпочита да рисува с тебешир, купете му колкото се може повече цветове. Оставете детето да разгърне въображението и таланта си. Така то ще се чувства свободно да изрази себе си, както и да наблюдава природата, която може да е основна тема в рисунките. Вашата основна задача е да приготвите вкусни сандвичи. Все пак сред природата се огладнява бързо и се хапва много повече, отколкото вкъщи. Предложение 2. Балони и вода. Тези две думи могат да въодушевят всяко дете. Когато обаче ги кажете заедно с играта «Бой с водни балони», ще видите истински щастливи деца. Съгласете се, че няма нищо по-интересно от игра, която разхлажда в горещ летен ден. Задачата ви като родители е да купите водни балони, всичко останало могат да свършат сами малчуганите. И внимание, включете се и вие в играта, наистина е забавно. Задължително подгответе сухи дрехи за преобличане след играта за децата и за себе си. Предложение 3. Изследователи на дивата природа. Тази игра е много подходяща, ако искате децата ви да се интересуват от природата. Другият и плюс е, че почти не ви трябват никакви материали. Какво ще ви е необходимо? Да измислите маршрут, който да изследвате с децата. Хубаво е да подберете мястото, на което децата да могат да си наберат малини, капини, горски ягоди или друг вид горски плодове. Може да направите хербарии или пък да събирате билки, от които след края на играта да си направите чай. Може да пускате по пътя камъчета, за да не се изгубите, като Хензел и Гретел, например. Не забравяйте да приготвите и вкусни сандвичи за всички участници. В късните ясни летни нощи останете до по-късно и прекарайте времето си, гледайки към звездите и съзвездията. Говорете с децата си за планетите, за космоса, за Вселената. Ако има светулки, може да ги наблюдавате потъмно как светят. Предложение 4. Класика в жанра. Криеницата е играта, която успява да запази своята популярност и то с основание. Освен, че децата я обожават, тя приковава вниманието им за дълъг период от време. Време, в което родителите могат да имат глътка спокойствие. Предложение 5. Състезание с чували.
Едва ли има някой, който да не я знае. Забавна и полезна игра, защото децата имат голяма физическа активност. Това, което ви е необходимо, са здрави чували, настроение и състезателен дух и награда за победителя. Бъдете благосклонни и пригответе и утешителни награди за другите деца. Предложение 6. Състезание с балони. Всяко дете завързва на крака си по един балон. Целта на играта е всеки играч да спука максимално много балони на другите играчи, но едновременно с това да пази от пукане собствените си балони. Победител е това дете, което е успяло да запази балоните си. Предложение 7. Замръзнал съм. Тази игра може да се играе от много или дори само от две деца. Едното дете ляга на земята абсолютно неподвижно. Останалите деца се опитват да го разсмеят или да го накарат да помръдне без да го докосват. Може да разказват смешни истории или да правят забавни физиономии, или да танцуват, или да пеят, но не и да го пипат. Играта продължава, докато легналото дете се разсмее или помръдне, а неговото място се заема от този, който е успял да го размрази. Предложение 8. Създайте собствен летен календар. Разчертайте и напишете летните месеци и дни, но може да намерите и готови шаблони в интернет. Попъвайте специалните дни и събития. Използвайте моливи, хартия и всякакви други материали и декорация. Може да добавите снимки и рисунки, етикети и стикери. Развихрете въображението си и създайте своя уникален летен календар, който ще ви напомня за незабравими приключения. При вашите семейни пътувания събирайте пощенски картички, брошури и менюта на ресторанти и туристически атракции, с които да допълвате информацията в календара с спомени. Насърчавайте детето да опише местата, които сте посетили и да разкаже истории за лудориите на семейството ви. Така децата подобряват своите умения за планиране и организиране, а по-малките ще научат броя на дните, месеците, сезоните и така нататък. Предложение 9. Забавно лятно четене. Можете да си направите четене на открито. Отделете време с вашия ученик да четете всеки ден по време на лятната ваканция. От 15 до 30 минути на ден са достатъчни за по-малките. Изберете интересна книжка според личните предпочитания на детето и уменията му за четене. Ако разполагате с обществена библиотека, детето ще бъде впечатлено да търси и разглежда книгите. А за да бъде четенето още по-привлекателно, включете го в игра. Например, нарисувайте карти с букви, с рички, представки, наставки, въпроси или думи, на които да обясните значението и да научавате все нови и нови думи и фрази. Насърчавайте и писането, като пишете пощенски картички и писма до приятели, роднини и напълно непознати. Имате ли идея какво ще напишете? Предложение 10. Сляпа баба. С затворени или завързани очи, детето трябва да улови някой от останалите участници в играта, които са се скрили в къщата или стаята, и само чрез напипване да познае кой е. Този, когото са разпознали, трябва да бъде следващата сляпа баба. Подходяща е за деца над 5 години. Чрез тази игра участниците се учат да се ориентират в тъмни и затворени пространства добре, без помощта на едното от сетивата си. Колкото повече хора се включат, толкова по-трудно става разпознаването и следователно е по-забавно. Пожелаваме ви щастливо лято и приятни емоции! Това беше всичко за днес. Очаквайте ни и следващата седмица с още интересни теми, гости, свързани изцяло с бременност, отглеждането и възпитанието на деца. Както и теми, разбира се, свързани с семейството. Може да ни последвате на нашата Facebook страница Училище за родители, а в случай, че сте пропуснали някои от излъчените вече епизоди, може да ги гледате в сайта на телевизия Евроком. Довиждане!